Рисуващата ръка действа именно с тази биологична схема, която вече подчертахме. Защото се опитва синхронно да действа с лявата осезаваща ръка. Така че рисуващата и осезаващата ръка в момента се опитват да бъдат синхронизирани. И това до голяма степен е невъзможно. Ето къде е мястото на автоматизма и липсата на контрол. Завършен акт на автоматична рисунка. В самата изложба участвам с произведения, които са посветени до голяма степен именно на биоавтоматизма, на биологичната страна на действието, на сетивността и са наречени хаптично или оптично. С това двойно значение дали всъщност осезанието и тактилното възприятие е водещо в тяхното създаване или пък оптичното им възприемане през очите е основното. Не отговарям на този въпрос, очевидно го замествам, но начинът на създаване на самите произведения в интервал 2014-2024 година всъщност биологичната страна на човешкото възприятие може да доведе до сериозни различия във възприятието на една форма, пространствена форма. Този период не е случайен, като избран, но не е търсено умишлено. Значи, това са едно десетилетие, в което самата идея кристализира, усъвършенства се и от малките колажи, които са в горната страна на работата, всъщност се получава целият обект в завършено собствено пространство с специфичен дизайн на конструкцията на самия обект. Казвам се Атанас Тотлаков. Аз съм куратор на тази изложба, която наричаме най-условно биоавтоматизъм, техноавтоматизъм, AI автоматизъм. Освен като куратор, се явявам и участник в същата изложба. С няколко думи бих могъл да кажа, че за мен е предизвикателство, разбира се, да намеря отправна точка към темата за автоматизма, която е дискутирана толкова дълго време, точно 100 години от публикацията на манифеста на сюрреалистите на Андре Бретон. Може би трябва да добавя, че съм професор в факултета по изобразително изкуство на Великотърновския университет, защото голяма част от експозицията и от поканените автори са свързани по същия начин с самия факултет по изобразително изкуство.